Здравейте, пак съм аз, лидера на анонимните. Днес ще ви разкажа една истинска и трогателна история. Тимо, най-тъпия герой на света, дано изгори в ада, където му е мястото. Историята на Тимо Джуджето Тъпо е много покъртителна, защото като малък всички са му викали белия скорпион, черната пума, малката гъбка и други садващи прякори, които той напълно заслужава, защото не носи нищо добро на този свят, само фърля някакви рандом стрелички и се чува шмук шмук шмук. Шмук, и това му е играта да му правя сики джем на устата. Много тъп герой. И както казах в предишната история, той се съюзил с великия герой Тъфа, крадеца на общо взето всичко, и така те си мислили, че ще превземат лик в лесбиянс, докато не дошъл най-големия ромб чернотал за него, да си го купят на момента и да го инсталакват. Да ви се бъгна клиента, дано да ви се изтрие лигата, не заслужавате да играете такъв мастърпис. И да, Тимо много бил Лусианенов, едно обаче си оставил същия дребен кор педерас. И никой не го обичат, но педалите, които го играят, твърдят, че Тристана го обича, но това е грешно. Тя е лесбийка и обича да яде само от киселото мляко на Сона и Мис Форчън да правят трисън, докато Тимо сагнатия ги гледа в стелт, щото е много тъп герой, заслужава да го направят. Едно IP и никой да не го купува, и един ден Шен минал и му фърли отечност. От неговия магически шнури се чуло само шляс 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 шляс. Тимо се опитал да му се противопостави, но умрял, щото не си платил. Така и така победата отива за най-якия чамп на света, Шен, окото на Митко Мутата. И сега нека продължим с спотлайта на чампиона. Тимо пидира задет всички, майка му са ибали. И така винаги започвайте Тимо с полшанки, понеже крафта ви шапада много бързо, щот всички много шава и бъд. Пасива на Тимо се казва насрах се. След като стоите неподвижен 3 секунди, вие влизате в гей стелт, понеже ви е страх да не ви наибат. Първата магийка на Тимо се казва сляпата ковра. Вие стрелята стрела шлюр. Шлюр, избягвате мощните атаки на вашия противник, като магията действа 2 секунди и след това шава и бът. Много чак мен ме боли. Втората магийка на Тимо се казва бягам надалеко. Когато я активирате, скоростта ви се дига, понеже сте малка кучка и не можете да се биете едно в едно. Третата магийка се казва шлюр. Шлюр, когато стрелят и стрелички се чува звука шлюр. Шлюр, и слагате отрова на вашия противник, въпреки че той пак ще ви смаже от бой. Ултимейтът ви е гапка на всеки. На 20 секунди имате право да поставяте гапка, която бие много малко деми числова противника ви, като така ви дава време да избягате от съдбата си, в която сте изнасилен тъжно. Advanced Tactics. По дяволите не играйте Тимо, щот всички ще ви псуват, а и не само вас, но и цялото ви семейство. Най-добре ще е, ако дори не си го купувате. В заключение ще кажа шляс шляс кор шнур шлифер кор и запомнете Тимо и подкачал.